нямат никаква връзка с, с града. Да не кажа две думи за здравеопазване. В Тутраканската община в момента от 17 линейки в действие има една линейка. Аз съм се обаждал лично в 2 часа в болницата, че имам високо кръвно над 210 на 110 и първо питат на колко години сте? На 80 години. За кръвно не плащаме линейка. Обаче влушава се по-добре. Обаждам се втори път. Викаме, господине, линейката ни е в Русия, имаме една линейка. Как да се оправим? Къде е въздействието на експертите, на специалистите, за да могат да накарат управниците да си свършат работата? И е жалко, че в Тутраканската община имахме и предприятие Луткостроител, спирам се на този момент да видим разминаването, което предприятие имаше подписан договор с една от най-големите фирми в света, фирмата Технофибер в Италия. Започнахме да получаваме технологии, машини, инструменти, прототипове и ни осигуряваха изкупуването на всички тези плавателни съдове, които ние можехме да произвеждаме. С изграждането на частните фирми всичко това се ликвидира, макар при тези условия да има много по-голяма възможност да координират работа с капиталистическите страни. Тук се спря производството. И е тъжно сега, че това е една традиция за Тутракан. Водихме собственика, това е малко отклонение, собственика на тая фирма Технофибер, в която при посещението нашия директор вика: вижте, тук при вас има един инструмент, който ние го нямаме, може ли да ни го дадете? И собственика казва: няма никакъв проблем. Даде ни такъв инструмент. След 4 месеца собственика идва в Тутракан и го водиме в музея. Влизаме в музея и той поглежда и вижда същия нож, който те са го направили като новост. В Тутракан, в Луткостроенето е бил направен преди 80 години. Преди 80 години. И сега всички наши писатели пишат стихове. В момента има над 130 стихотворения, които възпяват Луткостроенето, възпяват Дунава, възпяват риболова, а в същото време не произвеждаме вече лов. Ликвидирахме най-голямото рибно стопанство, което имаше всички възможности да осигурява за 30-35 стотинки килограм риба и беше предназначено за осигуряване на риба за цяла Североизточна България. С най-нова техника, с най-ново оборудване, ликвидирано до основа. Отново се спирам на стратегията и казвам: не може да се осъществи контрол, без да има задача поставена във времето и да се каже: доеди кога си, ще направим това, това, за да може да се търси отговорно. И смятам, че най-големият проблем в България в момента, а и в Европейския съюз, е, че се плащат изключително много пари за несвършена работа. Не е възможно България да е най-болна, най-много да умират, най-бедни деца, а ръководителите, които ръководят тая България, да взимат десетки, стотици хиляди лева. Десетки явно и стотици хиляди чрез мафията, която съществува в България. Благодаря, господин Балков.